Здравейте на всички, аз съм Ивелин Димитров и в днешното видео ще разгледаме една много интересна тема. От много години има огромен спор в това дали Земята е плоска или е кръгла. В крайна сметка се появява и още една теория със зрението, че Земята е куха, което по принцип се води най-невъзможната теория. Но ние в днешното видео ще разгледаме дали Земята е кръгла или е плоска. За да бъде Земята плоска, то тя трябва да се върти с невероятно голяма скорост, която реално да я сплеска във формата на палачинка. А тази сила не само, че ще ни замая главите, ами ще ни изхвърли от планетата. Толкова голяма е скоростта, че просто наистина е невъзможно да има живот на планета в противен случай. Животът на плоската Земя би бил доста труден, тъй като на него ще липсва атмосфера. А всички знаем, че без атмосфера така няма да има въздух, течна вода. Ако няма атмосфера, слънчевите лъчи ще бомбардират абсолютно всичко на нашата планета, което означава, че живите организми, нали, хора, животни, автоматично ще измрат за секунди. Ако вярваме, че планетата ни е кръгла, то всички ние знаем, че вътре в нея тя има течно ядро, което действа като динамо, което от своя страна образува магнитно поле, което предпазва Земята от така наречената космическа радиация. Всяка липса на магнитно поле би била пагубна за живите организми, тъй като те ще получат ракови заболявания и изменения на ДНК-то. Всички знаем, че основното доказателство за това, че Земята е кръгла, е именно гравитацията. И е така. Например, гравитацията на Земята, ако е, да кажем, Земята е сфера, тя се намира в центъра на сферата. Но, например, ако имаме плоска Земя, центъра на гравитация ще бъде на самата Земя, на повърхността. Т.е. ще бъде някъде сред нас, някъде в центъра. И по този начин тя ще привлича всичко около нея. И ако се опитате да се отдалечите от нея, ще бъде изключително трудно. Представете си го все едно да изкачвате някоя планина. Ето по този начин ще изглежда, ако се отдалечавате от този център. Още едно, например, доказателство за това, че Земята е кръгла, е именно така наречените изгреви и залези. Тук обаче хората, които вярват в плоската Земя, имат някакъв вид свое фантазиране на това как всъщност се случват нещата. Ето снимка в момента ви излиза. Всъщност, че Земята въобще, ако е плоска, тя въобще не се върти, а всъщност Слънцето и Луната се въртят около нея. Например, има доказателства за това, че Земята е плоска и това не са точно доказателства, даже това са минимални доказателства, именно снимки, снимков материал, който не може по всяко време всеки да каже, че това е фотошоп или някаква обработена снимка, но, например, сниман Мичиган зад хоризонта. Нещо много странно, което, например, ето ви снимка. Снимката изглежда реалистична, но всеки втори би казал, че е фотошоп, но в момента се вижда Мичиган зад хоризонта, което всъщност доказва, че Земята, например, е плоска. Все пак, лично мое мнение е, че Земята е кръгла, тъй като вярвам в това, защото вярвам, че гравитацията доказва всичко. Това беше видеото, надявам се да ви е харесало, дайте му палец нагоре и се абонирайте за канала задължително с камбанката, за да не изпускате нови видеа. Аз бях Иво и ще се видим в следващото видео. Чао, чао!